Здравейте, доктор Димитров. Според вас има ли връзка между сезонните алергени и астмата? Здравейте! Да, съществува такава връзка и в повечето случаи астмата и алергията вървят ръка за ръка, като за съжаление обхващат все повече хора по света. Двете заболявания много често споделят един общ патогенетичен механизъм или една обща причина, като контакта с алергена или антигена предизвиква основните оплаквания на астмата, а именно задух, кашлица, тежест в гърдите и свиркане. Затова бронхиалната астма се дели основно на две големи групи – алергична и неалергична. Основното лечение на бронхиалната астма е с бронходилататори. Това са медикаменти, които предизвикват разширяване на дихателните пътища и намалят симптомите на астмата. Те могат да бъдат дадени под формата на прахови инхалатори или под формата на спрейове. Други медикаменти, които подпомагат лечението на бронхиалната астма, това са антихистамините, левкотриеновите инхибитори и медикаменти насочени срещу еозинофилите и рецепторите за еозинофилните клетки, или това са така наречената биологична терапия. При пациенти, при които се наблюдават горе описаните оплаквания или в миналото са имали такива, изчезнали са, но са се възстановили, е уместно да се осъществи консултация с пулмолог, провеждане на функционално изследване на дишане с бронходилатация за доказване на диагнозата и преценка за нужда от последващо лечение.